Ай, аз гледам, ай, така ще стана, ай. Добре. Ма без да ме снима никой с митвата. Добре, радвам се. С митвата без да ме Благодаря ти, Пеле. Казвам на всички пак добър вечер и добре дошли на всички ти, които много важно трябва да кажа от моето име, които са дошли тази вечер и са ме уважили. Това е най-важното. Благодаря на всички приятели и роднини. Това е най-важното. На този живот едно трябва да се цени. Не е всичко пари и всеки мисли, че е пари всичко и не е пари. Трябва да имаме и приятелства, и роднини и така, защото всичко правим, всичко заедно, нали? По моя сън. Така. Значи едно искам да кажа, които хората се намират тук, благодарение на тях, живи и здрави, уважили са ме. Това е най-важното. Не зависи как съм други хора, те не са ме уважили, значи за тях става... Аз съм ходил, те не са дошли, окей. Приемам го. Които са ме уважили, винаги, когато ме поканят за някъде, не зависи къде. Ако иска да е 340 км, винаги съм добре дошъл, ако ме поканят, нали? Винаги ще ме уважа от мое име. Значи ви казвам всички пак, благодаря ви на всички приятели, роднини, които се намират тук. Това е най-важното. Аз много оценявам. Независи, може да го направим с 10 човека, важното, които са му уважили. От началото ще да го направим с много хора. Това не игра роля, не го правя за пари или да го правя за нещо. Правим го просто да съберем, да се видим. Няма хора, които не сме се виждали въобще много дълго години. Така не са дълбочени, не сме се виждали едно 10 години. Така. И пак казвам, има чужди хора тук, които дойдоха, моите хора, които по-близки роднини, само с дошли двама. Как да е? Аз го приемам, няма никакъв проблем, ама искам само едно да кажа. Ще го правя този лайв и на Фейсбука. Искам да кажа, че не е всичко, на много хора съм помогнал, не е всичко за пари или някой. Важното е уважението и ценението, защото един човек винаги допира до някой. Пак ще допира до мене. И тогава ще стане играта много лоша. Няма да помогна никой. И както съм помагал. Не е всичко пари на този свят, хора. Това е много важно. Пак ви благодаря за всички добри дошли. И си прекарвайте най-хубаво. Тук сме. До неделя сме тук. На залата е ваша. Как? Учител? Пелето? Пелето е учител. Мога да кажа, Пелето е един от най-старите ми приятели, който познавам. Сме заедно преди много хора сега не знаят. Заедно сме се движили, заедно сме били навсякъде. Познаваме се 25-26 години, плотно. Знаем си зъбките. Най-важното, той ме уважил семейството. Това е най-важното. Аз го оценявам това много. Не зависи и други хора, които не ме познават. Винаги са добри дошли. И те как ме поканят за нещо, винаги са там, където трябва да бъде. Защото аз никога не забравя, много хора забравят. Пак ви казвам, благодаря ви за всичко. Живи и здрави и на всичките да здрави. И си прекарвайте най-хубаво, което можете. Пейте, пийте, това ще ми остане друго, всичкото е Божие. Благодаря ви. Жив и здрав! Я фари митвата сега